Скочи. Направи фаца. Направи фаца. Айде фаца. Направи фаца. Направи фаца. Смръщи. Кажи какво е ръкоделки са. Кажи магарето какво правят. И а. А какво се явуваш на татко ти си кажеш? Какво кажу? Лъга. Много фаца. Фаца направи, фаца и направи. Кажи какво е ръката да стане. Какво правим, Гаси? Браво! Ай, браво! Браво! Лъга. Някакво зупа. Не. Феноменално. Фаци направи на фаца. Дай. Направи фаца. Ти се малко сине. Направи фаца, Воне, направи фаца. Ай, направи фаца. Направи фаца. Ай, балона да пукнеме са. Ево да радих, ей. Балона да пукнеме. Да пукнеме ли? Направи фаца, направи да дорада фаца. Да пукнеме ли балона? Браво, ай, браво. Браво.